Sometimes things quite little and hardly noticeable for many can leave quite big impressions on you. People quite ordinary looking can hide quite sublime stories in themselves. I can tell you about them, but I prefer they alone to tell you about themselves. Как точно се роди идеята за този приют? Ами, самата идея се роди съвсем спонтанно, тъй като в нашия град има около 60 човека бездомни, предимно мъже. Казвам се Мустафа Мехмедалиев, на 33 години съм, от град Добрич. Просто видяхме тая голяма нужда и решихме просто да им помогнем на тия хора. Аз се казвам Христо Никос Атанасиадис. Той е трудна фамилия, аз съм грек, на 60. В град Добрич зимата е много тежка и е много трудно за тях да живеят в нечовешки условия. Това се Радослав Митрофанов, 57, он е навършил. Всички тези хора, които са дошли при нас, по един или по друг начин са живели напълно нормален начин на живот. Но когато вземат 3-4 неправилни решения в живота си и се озовават на улицата. Долу-горе, като във всяко семейство бил съм нормално дете. Имах си майка, имах си баща, всичко си вървеше добре, имах си добро детство. Майка ми се запозна там с някакъв друг. Се разделиха с баща ми, много да уча, бягах скришно на училище, много преди това се налагаше да работя, защото нямахме средства. И по този причина не можах и да се изуча. Роден съм в Полша. Полша? Дошъл съм тук на 20 години. Почнах в завода, бурния завод. Там много години работих. След това се кратиха. И те. Жена имах, ама почина. Преди 11 години. А деца? Деца нямам. Не успях. Тия хора, които идват при нас, са напълно отчаяни. Даже много често някои от тях говорят за самоубийство. Евентуално ние не намерим някакъв начин да им помогнем. Празнувал съм Добрич. Живота ми беше много хубав. Пари съм имал, живял съм така в центъра, живеех в Мазбука. Когато почина майка ми в 2007 година, работех там 2 години в София. Обаче като върнах тук, взех да работя на едно място, а днеска да парите, а утре и те събраха пари. Излязах навън, където приятели, известно време, после където намеря. Къщи има, изоставя къщи. Взимаш шеси, йоргани, коци, ползваме под тераси, няма друго, какво ще правиш. Свика се. Се пребрахме от кравите, които пасяхме в село. Баща ми реши да излезе в селската кръчма да пие на ракия. Станал един скандал, напсувал там едно момче от село. Той с брат си и там двама на техни роднини още го изчакват в тъмното, пребиват го от бой, вследствие на което почина. И оттам нататък аз останах сам на 15 години. Нашата главна цел е да им вдъхнем надежда и живот. В самия приют да влезе един бездомен човек и да излезе един човек, който има бъдеще, който има жилище, има работа. И така, отидох във Варна и какво да правя, няма на къде. Ходех из вилите, градях напред-назад, защото трябваше да се припитавам по някакъв начин. Бях малък, не ме вземаха на работа, нямаше къде да работя. Във Варна има един офицерски плаж, има топла вода минерална, където успях вътре в нея, защото нямаше къде да спа. Спях по пейките, ходех гладен, ходех мръсен, колкото можех се стараех да бъда чист. Къде спях, къде не спях и така, докато стана на 23, един ден просто решихме да ходим да крадем кабели. Качих се и так му посегнах вече да режа с клещите жицата, гръмна и спаднах в някакъв несвяст лек такъв и са ме смъкнали долу. На сутринта отидох в военна медицинска академия в Варна и там ми ампутираха ръката.
много съжалявам. И Отидох при един мой приятел и живеях там доста години в една маза. С влага, с всичкото му. Ама викам, поне имам покрив, няма воли. И доде време да ме изгони. И управителят тук Сашо, той им помогна, той можеше и да каже, не го приемам, той е болен. Можеше да остана на улицата и той може да умра както хората тук. Аз съм диабетик. Без една стотинка. Трябва да се взема хапчета, такива работи. Да. Ме вкараха в болница, за да почне за инсулина. Слава Богу, отпуснаха някакви пари, за да мога да направя операция. Слава Богу, че сега виждам състоянието толкова. живях в болницата 15 дена и след като излязах от болницата, нали, осъдиха на 3 години затвор. И тъй лежах 3 години в затвора, излязах си и като излязах пак отново и отново пак на нулата. Като се скитах и нямаше накъде и отидох си, купих 5 пакета отрова, купих отровата и просто реших да звъна на 112, да се пробвам и там и просто ако не ми помогнат и те, гълтам отровата и там. Обаче нещата взимаха обрат. Това са всъщност снимки на хората, които фондация Ръка за помощ е помогнала в период от 2 години. По един или по друг начин, било с изхранване, било с подготовка на документи. Някои от тях са влизали в болница, сме правили различни операции, сме помагали по всякакъв начин според нашите възможности. Нали, като се обадих на 112, ме свързаха с една служителка в общината, която пък тя ме препрати до Център за временно настаняване в град Добрич. Там ме посрещна ръководителят, който е Александър Иванов. Ето това тук е Център за временно настаняване към фондация Ръка за помощ. Финансирането на приюта и абсолютно нали, всички неща, нали, които правим, са изцяло от дарители, от наши приятели. Гледам да бъдем колкото се може икономични, но определено средствата по някой път просто не стигат. Това е спалното помещение, в което се събират 6 човека. Просто е тясно, но по-добре да са при нас, отколкото да са навънка в студените дни. Значи като влязах в приюта, нали, имаше топла храна, баня, подслон. Там видях човешко отношение, там вече ми съдействаха за моята голяма мечта, която беше да имам дом. В рамките на 2 месеца аз получих мечтания дом, в който съм сега. До сега бех, може да се една дума, до сега да бех умрял. Мъртъв съм, 100 на 100. Все пак тук има 2 стаи, печка имаме, тук готвят, от някъде носят и тъй. Тук е добре. Най-важното е покрив, аз той съм казал. Покрив да имаш, няма къде да се придадеш. Лятото ги заведах на море. Бяха много щастливи, просто бяха като малките деца. Играха във водата, слагаха си водорасли на главите, бяха много щастливи. И скоро предстои да отидем на театрален спектакъл и предполагам, че много ще им хареса. Нашата цел е да се почувстват нормални граждани и че живеят в нормално общество и че те имат място в това общество. Първата ми мечта, която беше да имам дом и добри приятели. Тя се сбъдна. А втората ми мечта беше да мога да видя сина си, защото не бях го виждал в 4 години. Видях го и тази ми мечта се сбъдна. А най-голямата ми мечта е да събера семейството си и да бъдем заедно. Ако не беше, примерно, този приют, не беше този дом, ти в момента къде според тебе би бил? Където намеря. Ако има някой стана къща, хубаво. Не, под някой тераса, докато те изгонят, после търсиш другаде. Някак ще трябва да се живее някъде. В момента, когато го имаш, почти не разсъждаваш, че го имаш. Защото аз не съм бил винаги така. В момента в България такова нещо няма. Всеки гледа себе си. Хората станаха студени, понеже нямат. Не са сплотени с човек да го боли. Няма. Казват една дума така там, примерно нещо. Оправят се и той да. Sometimes one act of attention and
compassion, can bring hope, it can turn around a fate, it can change a whole human life. The stories of these people can end up here, but I would love to continue long. I hope you do. On us, it depends. Той няма ни довършива работа. Той не остава работа си. И просто знам, че ще стане. Нали, може ден да мине, може и година да мине, но знам, че ще стане.